След толкова дълго чакане, най-накрая Sons of the Forest излезе. Точно така вече може да играете втората част на The Forest. И играта е брутална. Днес ще гледате епизод, който е резюмиран от вчерашният лайв. Тъй като нямаше как просто да изпусна момента, в който я пускат. А да не коментирам, че Steam крашна и се наложи да чакаме 20 минути, за да успея да я купя. Някои дори чакаха и повече от 40 минути. Но не се притеснявайте, клиповете няма да бъдат само от лайфовете, а напротив. Момента, в който качвам това видео, малко след това се заемам с заснемането на втори епизод. И имам едно предизвикателство за вас, което ако изпълните, ще видите втори епизод в неделя. В момента сме на 496 421. Ако до неделя стигнем 497 000, пускам вторият епизод тогава в 12 на обяд. Така че отивайте и цъкайте subscribe бутончето, а ако искате още на играта също, не забравяйте и да пръснете тежко лайк бутона. За Дорс, знам, че изпълнихте условието за 5000 лайка, но просто няма как да изпусна лаунча на новата The Forest. Затова следващият епизод на Дорс ще бъде в понеделник, обещавам ви. А сега ви оставам с видеото и ви пожелавам приятно гледане. О, пуска се! Айде! Само да е брутален, само да е брутален. Чай да го увелича, трябва да е по-хайпващо. Графики. Утра! Утра! Чакай, чакай, канята, канята. Хост. New game. Харт. Чакам. Старт. Канята. Давай, давай. Готов ли си? Излитаме ли? Айде, хора! Чакайте, чакайте. Чакай! Да, беше изчакате, да не са... Let's go! Благодаря за донейшена! Почна ли? Почна ли при тебе? Да, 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 да. Чувам го! Ето го! Ето го хеликоптера! Ето го хеликоптера! Ехо? Чакай, то май първо, аз трябва кацна. А, аз кога кацам? Мале, острова е! Острова е гигантски маяк! Мале! Мама ми, острова е брутален! Благодаря за донейшена на ловче за тебе! Някаква кътсена ли има в началото? Да, да, да! Здравейте, приятели! Оля, кога си? Айде, маняк! А, мога да се движа! Ехе, виж каква игра са направили, да мога да се движа вече. Едвард Пъфтън! Благодаря за донейшена, брато, ловче за тебе! Мама мия, Кевин! Фишай, здравейте! Тихо! Ето го мапа! Леле! Някаква жена липсва, която е на 20. Дърта баба, Барбара на 60. И... така, изключваме го! Шатдаун! Fight demons. Не! Стрелят ни! Катастрофа! Катастрофа! Умираме! Ние катастрофирахме! Умря! Загубих го! Той умря! Той умря! Чупи ме прозореца! Ритай! Ритай го! Ритай го! Отворих! Чакай, чакай, чакай!
Така, тихо! Излизаме! Изплувах! Така. Черен екран. А! Има човек! Има човек! Кой си ти? Леле, наритаме! Наби ми шут! Какво си ти? Експеримент 69, че ще ме застреля! Боже господи, и мене ме стрелят! Леле, наби ми шамар с пистолет! Ето бе! Жив съм! Кацнах! Кво е това? Братва! Оле, брат! Добре. Тук някой е приятел, че е умрял. Помагам му. Ела тук. Стани. Стани, приятелю мой. Мале, здравей. Кевин Дебройне. Леле канибали, ма до мене. Или това са умрели хора? То се шифваме с срязани уши. А? Братан! Ехо! Ехо! Мали, надусали са го! Изпълнявай! Ето така, записам го. Васе, аз точно свърших с това. Чакай, не пия му бележка. Да ме следва, готово. Къде си? Храбин! А, може да го отворя? Пребиха ме. Васе, пребиха ме. Добре, супер. Лошо. Emergency pack. Не, чакай. А, това май, ти си пред мене? Клик да гир. Така. А след това ти ли си пред мене? Стой, отварям го, не. А, ти ли си тука, къде си? Кевин? Ами не знам. Ето го! Опа, върна си! Ей, не ме би! Чакай, биеш деймидж, ей! Ей! Арабин! Абе, чакай ме! Ще напия аз! Дигни си бота, а чакай, Васил го е дигнал. Искаш ли да ръкълцам? Ай, ще построим къща, искаш ли? Да, отваряй първо тия за първоначални айтеми. Батерии намерих. Васе. Виж, държ камък. Ох бе! Я чакай, пи си хапчетата за реген. Това какво е? А, добре. Откъде взимаме хапчетата? Така, бам. Я, кусам! Батерии... Къде са ми хапчетата? Light color, power on. О, лак, това може да свети! Въй, това е брутално, брато! Абе, Васе, къде имаме хапчета? Ай, в инвентара? Трябва да си ги намерил, ако не си намерил, нямаш. Ела тук, ела! Идам, я? Къде ти е наше, бе? Мале, чакай малко! Убий го! Абе, какви сте, бе, чакай! Убий чайките! Взек малко пара. А, виж ли е тези другите? Виж, да. Чакай, виж там. Ела. Аз ще отида да ви... Добре. Йо, брат, какво става, бе? Мале, то съм умрял! Дръж камък! Чакай! Сега не разбра, че умрял. Отвори ли му камък? Абе, това са нашите. Ох. Помислих, че е канибал. Защо са на прът? Чакай. Защо нашите са на прът? Защото и тебе ще те кача на прът след малко. Ое. Ей! Предпочитам да не. Така, Фокс. Да. Трябва ни... Бело, Бело, къща. Дай, и Бело ни трябва и къща. Стой са. Плат имаме ли? Трябва ни плат от някъде да намерим. А, пръчки. Виж. Къде бе? А, чай, виж. Можем да се... Мано, оставяш стъпки, маняк! Оставяш стъпки като ходиш! What? Това ще ме е готино. Можем да оставим обаче пръчките на земята и да запалим огън сигурно. Ела. Не. Айде да се... Давай да влизаме в гората, бързо! Да, веднага! Да. Вземи пръчките. Пръчки събирам. Да има. А, виж! Има къщи. Други стъпки! Какво? Погледни стъпката, погледни каква е! А, да, what? А, някой е ходил бос тука. Чай. Събирай камъните. Да, събираме. Леле, паяци! А как ще си направим такова? Как трябва да намерим братва или нещо такова, нали? Взех, отключих нови крафтинг рецепти. Така. Окей. Там и дай по пътеката да вървим. А какво е това там? Чупито теми! Знаеш ли дали играта ще има в Epic Games? Крака! Направи ми крака, брат! Изяли са го! Ох, толкова помислих за канибал. Чакай малко. Не можем ли и ние да вземем крака? Не знам. Давай насам. Добре. Ела на устието на реката да сме. Е, от тука. Добре. Мале, картата е огромна, брато. Така е, виж планината, можем ли да се качиме горе? Можем. Защо да не можем? Ще се качваме там, май. Добре, имаме и нужда от сън, между другото. Което е готино. Как да си махна GPS-а, обаче? Брато, инвентарът е брутален!
Фокс! Погледи! Чакай. Погледи! Ще те боцна! Чакай. Ще те боцна, казвам ти, ще те боцна. Гери, какво имам? О, чакай, какво направите ме? What the fuck? Я, как го крафна? Полукрафна? И къде го крафтваш? Е, в инвентара. А чай, мене къде са ми пръчките след това? Мерси, чат. Мене къде ми отидат пръчките след това? Фокс, не ме интересува къде ти отидат пръчките, стъмва се, давай да построиме бързо палатка. Пия вода? Виж, прави ти... Чакай, пикая! Какво правиш? Абе га, пи. Да ти е сладко. Не. Вече отказвам се да пия вода от тази ръка. Що? Не беше ли сладка? Аха, пиеш, виждам те аз. Виждам те, че пиеш. Да. Абе. А, чай, какво? А! Васе, виж какво направих! Кво? Щупих растенията. Ох бе! Не бе, Фокс, ме убиеш! На пръвка кръв съм, благодаря ти! Виж. Васе, искаме ли да ходим нагоре, въпроса? Искаме. Няма да живея на плажа. В страх. Добре, дай пръката просто нагоре. Така. Мечка страх, аз съм страх, нали така казват хората? Тичай напред. Да, обаче сериозно започва да се стъмва. Колко? Няма значение. Трябва да намерим куфари, за да намерим... Имаш ли плат, човек? Чакай да ти бъркна в раницата вие да имаш плат. Стой, мога си взел. Стой, бъркам. Бъркни, да. Какво навътре, може да има. Не ми дава да видя нищо. А, чакай. Виждам. Стой. Стой. Имаш граната? Откъде бе? Бах ти, той е арабин, аз ви казах. Аз я държа винаги в джоба. На листа. Имаш зиплайн, роуп. Но не, нямаш такова. Ако не си носиш джобна граната, за какво изобщо си тук? Виждаш ли пътя долу на картата? А, къде? А, да, верно. Давай да ходим по пътеката. Васе, напред! Не го ли видя! Да го убием! Първи картон! Чакай! По-полека! Изчакай! Дай да го... Ето го! Сталкове го! Чакай, вземи... Вземи камъни, ще го убием с камъни! Хвърли го камъни! Стой! Еса! Гледаш ли? Давай, не мога да стигна там! Далече ми е! Тичай напред! Малко напред! Е така! Ето тука! Вам! Васе! Ми аз го фърлих! Той ми видя! Дай! Бой! Влизай му! Аре, ломи! Бам! Давай, режи го! Аре, бе! То не знае откъде му дойде! Омаре, лак! Окей, да, и на мене, няма проблеми! Давай, ръгай го! Бам! Чакай, взем го! Ерваше го! Лидамайко! Фокс! Те спала, аз умрях, трябва ми помощ! Васе, трябва ми помощ! Ето, ставай! Окей. Намерихме село! Щупи всички такива! Не, това не може да се чупи. А те избягаха ли другите? Убили? Да, май да. А, имаме подслон. Окей, добре. Ама не може да спим тук, май. Не, бе! Той ме удари! Пак умрях, долу съм! Абе, ами... Благодаря, разбрах от тези дойде! Откъснах му главата на маняка, брат! Откъснах му главата! Вуи! Виж го! Леле, той е уби Кевин! Къде отиде? Помага му, яде от брат му! Чай! Отивам! Аре! Не, нямам такова! Не съм го извадил! Фокс, помогни ми, Фокс, умрях! Извадям! Не! И аз умрях! Как? Аз нямах ножа! Като умре и ми маха ножа от ръката! Ти си е брат и слабия! А, добре, респауна ни близо! А! Чакай, виж какво стана! Ехо! Ти ли си на такова? Защо съм завързан? Да, и аз бях завързан, аз се отрязах! Искат да ни изядат! Отвързах! А, те стоха! Чай, внимай! За тебе! Къде си? Чакай! А, хелло! Ела, ще го убиеме ли? Чакай да си взема раницата! На камъка! Хващам го! Ама ми! Бам! What the fuck? Това застана във въздуха! Аре! Фок, ще умреш! Дали ще умра? Това не може да играем! Аре, ставай, то си тръгна, избяга. Добре, ние сме. Чай, искам да видя къде си опъна палатката. Ей, там отсреща. То си хатери! Лера Тързан! Фокс Тързан! Виж го горе, листата мъжка скочи! Къде си? Измори съм. Ей, сега ще му сепа гъза. Сега ще му сепа гъза. Давай! Стой! Гъза! Бам! Убих го!
Ръгай, бързо, бе! Долу е! Чакай да си го вземем у нас. По ръката! Не, ще си го вземем у нас. Пусти го да пада по ръката. Ще го сложа да спи. Лягай. Трашка. Така. Така. Гледай какво направих. Пази се, вдигам палатка. Тук, ще си опъна. Ето го. Служи. Започвам да... Виж, мога да... Прави си сейф тук. Това ли ти е палатката? Да, гейм сейф. Това ли ти е палатката? Палатка, брат. Ще духни вятъра и шпатни. Абе, може да спим. Опа! Васе! Това не беше по план. Видя ли какво направих? Не! По палатката. Не! Кой ще бута спамък? Чакай, сте са бързи! Изчакай! Маймуна, аз го удара! Каква е там маймуна, верно бе? Абе, това е маймуна! Маймуна наистина! Нема, тя бяга от мене! Ей, шимпанзе! Абе, не мислиш, че тук е най-доброто място за палатка, знаеш ли? Махни! Пада от вятъра много лесно. Давай, направим палатката наново. Та беше моята палатка. Какво каза? Не! Яба даба дууу, това беше бая силничко. Така. Да си направим голям лагер. Бра, дърветата се цепят. По-реално отпада върху тебе, пази се! Не бе, чак! Много мило. Абе, те са там. Нашия го гони. Нашия го гони. Милата ми палачица. Гони ме! Ей, чоки! Отрязах му крака на маняка. Чакай, виж го! Остави го да умираме. Васе, искаш ли добра идея? Чакай, остави го, бе! Е, да махам, Арсен. Аре бе, готино ли ти е? Расенган! Аре, махни му и другия крак! Аз ще му го изям този. Махни му и другия крак! Какво ще? Изядох му крака, вкуса беше. Абе и аз го изядох! Видях! Ние сме кръкъл на гавачи. Чупа това. Фокс, погледни какво направих. Еми точно това ти казах, че можем да направим още в началото. Аз открих първия огън! Целуни ми ръцете веднага! От тук има доста дълбока река обаче. А не дълбока. Между другото това акшли... Мале... Изглежда ми като много с място, знаеш ли? Тука може... Чакай! Количка, голф количка? Ойо? What? Взех нещо. Абе, означава ли, че можем да караме количка? Дали има коли в тая игра? Но... Кво е това? Кво е това? Я? Не бе, не го лупи. Това е някаква камера. Май. Това е за... аз знам за... тук трябва да копаем! Нямаме лопата. Фокс, имам предложение. Имаме проблем. Започва да се стъмва. Имаме тежък проблем. Давай да се връщаме в палатката. Дай да се връщаме. Тъмън ще вземе рак и ще дойдеме да търсим лопата. О, брат, тука ще живеем. Искам да погледнеш нещо. Това е готино място. Погледни! Почвай да го крафтваш. Добре, тратни два лога. Имаме. Сега ги нося. Бам. Ето. Така. Тратни още три. Ето. Вот, още два. Имам един. Ама ти другия си го нарязал. Еми... Ела да отсъчем едно дърво. Намерих. Това е. Ето, цепя. Окей. Мале, липсваше ми това. Рак, идвай. Трашни за да спим. Оп. Е, че ви държа хвост. Попално заради теб, не можем да спим. Не, бърта. Слагам го това. Стой, аз ще я завърша. Ай, готово. Аре, лезо. Сейфче. Ай, това си е моите, аз я сложих. Между другото, Рак, само да ти кажа, играеме на хард. От сега си знаеш. На хард, бъртле, аз за първи път играя играта. Ами, ваш проблем, аз съм я превъртал 4 пъти. Да, нещо, флексваш ли ни? Искаш ли ти удара с тази пръчка по главата? Така. Удари го. Не, на едно кръв съм. Или демидж в играта? Има, френди файл. Някой не е спал. Тоу. Не, някой ме заха... Браво, на едно кръв съм. О, те с двама бе! Те не счупиха това. Тук е... Браво. Минус палатка. Те бяха две. Имаше и втора.
Добре, добре. Много лошо. Аз предлагам, дайте да съберем пръчки сега. Mm-hmm. Ето я. Добре, тук може да си засадим растения. Марихуана или нещо подобно. Готово. Какво? Леле, нещо ме бие! Лям бутон. Ох, благодаря, рак. Чакай. Той ме удари с камък. What? Тия са бъгнали. Взех нещо. О, взех се храна. А така, кусай. Жаден съм. Как да пия вода? Ето, пиеме така. Добре. Опа! А, можем да направим къща за такова. Пич, намерих къща пари! Птици. Намерих 0 пари! Как става това? А, не са 0. А, между другото, аз бях намерил пари. Ето, пичове, тук има сервирани черва, някой желая ли? Аз си микрофон. Огромно. Еми, къщата ще бъде ето тук. Дай, Фокс, помагай да я строим. Добре. Оооо! Между другото, няма да е чак толкова трудно да я направим. А кажи ми, че сложил вратата от логично място. Не виждах къде е вратата. Е, тук е, от тук, от тази страна. Дали? Еми да, от тук е, става. Добре, окей. Не знаех откъде, то не се вижда, човек, много е прозрачно. Ма трябваше да сложиш е тука, а не по средата на пътя. Няма значение, давай. Така, цап. Кой вкара канибала в къщата да му... Това е, ей, не ми пипай канибала. Ей! Погледни къде слои дървото са! Кво е това? Моля ми обясниш. Убих катерица! Ие, катеричка! Айде мезенце. Бам! Уно моменто, цепим го. Още. Аз съм, завършвам я! А, давай! Скам. Е, скам. Още едно ни трябва! Еми аз имах, едно! Отивам, чакай, отивам да го знам. Само ви кажа, в тази къща дори няма да може да съберем всички. А, намерих дърво! Let's go! Въсе, идвам, искаш ли видиш как завършвам къщата? Айде, давай! Аз този пацан не мога ли си го взема с мен? Бом? Айде, let's go! Къщичка! Айде, влизайте всички! Добре. Е, къде ми е приятеля? Ай. Ох, Фокс! Фокс е врата. Виж вратата! Той вкара... Мама мия, брат! Той вкара всичко живо вътре. А сега ще стана за малко от компютъра и ще се върна след 2 минути. Уно момента. През това време чупите лайк бутона и който не се абонирал да тряска. Майко мила, какво е това, бе? Помниш, че сме от трипа? Чакай. Не, и мене ме уби. Мене ме уби. Някой, съживете ме. Мале, вие сте толкова слаби всичките. Чакай. Ама той ме лантапа. Пак ме убиве. Чакай. Той ми чупи къщата. Мърдай. Той ни потруши къщата. Той ни чупи просто. Айде, и мене прекрати. Чакай, аз заждам брадата. Помощ. Не бягай, дебелак. Рак, вдигам те. Вдигнахте. Добре, мерси. Чей, ама защо пак? Ударя го с брадата! Пази се! Окей. Ударям го по газа. Оп! А така! Давай! Айде, бъде как мене пак! Не, удари ме! Мале, вие всичките сте толкова слаби! Ама той ни е лампата! Нямам! Стамина! Абе сега трябва да се живиш. Откъде дойде и то е мега силен. Замина къщата, брат. Буквално, чай, съжалявам куцака. Не, обратно. Ай, стига ме, брат! Не! О, помощ! Чай. Добре, сега ще се пробвам. Така, ей, сега ще ти бере лайката. Абе, то може да прескача тега. Пичове, пазете се! Пазете се! Абе, я хвърлете граната, бе! Хвърлете граната! Саля, Марикон! Пасе, какво направи ти? Осъзнаваш... Пасе... Торяхме къщата в продължение на 20 минути. За да я заливиш! И го подпали. Да. Да, разбирам. А вижте го, нашия той риба носи! Много ясно, братле, аз съм го пратил на мисия момчето. Давай насам. Аре? Мама мия. Аз мисля, че това беше знак от съдбата да не строим тук. Да, между друго. Дайте да продължаваме напред. Само че, знаете ли какво? Не трябва да сме много към планината, защото има измръзване.
Така че трябва да внимаваме и за това. Абе, пичове, взехме ли Кевин, бе? Къде, брат ни? Къде? Ето го, бе! Носи ми рима, братле, той продължи! Кажете му да... Стой! Аз му казвам да ни следва, стойте! Тука е Райско, Райска градина, и тука ще сме. Да, ето как ще ми хареса. Много красиво. Мястото. Това е мястото, където ще сме. Еми аз мисля, че тук вече ще има и риба. Да, намерихме го. Доста дълбоко е. Как да пия вода, бе? Абе, Васе, какъв е шанс да има нещо скрито под водата? Не знам, а между другото, само да ви кажа, ако... Кусте нурка! Взимай я, убивай я, ако можеш. Ако ви удари канибал или имате кръв по вас, капете се винаги. Со? Препоръчително е. Не помня за какво беше, но помня, че трябваше да се прави. Така, давайте да си направим сега къща тук. Или знаете ли какво? Всеки да си направи по един малък шелтър. Няма да правим голяма къща. А, Васе, намерих жената между другото. Много е силна. Не, чакай! Ама жената бяга от канибалите. Така ли? Айде, Васе. Ушите ми. Ама те могат да се бият взаимно. Те са различни, бе, човек. Помогни! След малко ще пищиш според мене. Така. Аз си правя сейф тук. Готово. Правим обща къща или всеки за себе си? Не, всеки за себе си прави. Нищо, аз правя за тебе пък. Така. Добре, връщам се. А, жената тича към вас между другото, само да ви кажа. А, благодаря. Тръгваме директно към вас. Шимпанзе, мръсно! Айде, само се къщичка тука. Васе, помощ? Чакай малко, че се бия, бе, брат. Усъкатих го. Айде, лягай. Жената дойде! Къде бе? Къде? Ползия! Не бе! Да! Че! Трината ли има тази? Няма, чакай, въртле! Давай! Налагай! На някой му щупихте къщата! Ръх, ще ти щупя главата, щупи ми къщата, брато! Абе, тя има и три крака! Ехо! Тя има и три крака! Браво, мерси! Нямам думи! Виж как стана! Знаеш, какво бих казал тук? Тук ще направя един бърз капан за зайци, за да се хващат. Тия какво правят? Тролери такива. Въпреки, че Кевин ще ни намира храна винаги, това поне можем да сме спокойни. Ама за бъдеще, няма да разчитаме на него. А как да имам ли фенерче? Имам ли фенерче? Няма. Се, бъди като мен. Пи в други къщи. Аха! А, добър, бездомник. Не стига, че арабин пай бездомник, да не си бежанец, бе! Искам адвокат. Искам адвокат. Ясно. Нещо се активира. Някой ме бие? Патки! Патки! Погледни колко патки! Между другото, монстъра чак сега влезе в гората. Уля-ля! Тък му монстъра идва и нататъка продължаваме аз, монстъра и Фокса. Ще видим и крадеца колко ще може да се включва, тъй като не знам с какво време разполага той. Ако епизодът ви е харесал, не забравяйте да струшите лайк бутона, като нека мине 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Благодаря ви, че гледахте, бай-бай и до скоро!